Вов? Вов? Имаш ли време днес по-късно за един лек обяд? Звучи ми като да обядвам с някой от борджиите. Спокойно, ще се тръгне жив. Няма как да станем проблеми. А именно замъче не става с магическа пръчка. Преплитат се страхотни интереси. Отварят се двойни, не а тройни дана. Това не може да го отрежеш с един удар, нали? Карам те направо у вас. Не, мога и сама. Просто ми е приятно да ме носиш. Връщам се на работа. И на мен ми е приятно. Ако не искаш уваж, дали да не отидем у нас? Ще го кажа на твой език. Shut the fuck up and go back to work. Окей, майте. Ще ти се обадя непременно. Сега чао, че аз имам пожар да гася. Ей, момиче, не се гаси той, то не гасне, знаеш? Официалната версия е, че Чайковски умира от холера. Но очевидци твърдят, че на поклонението ковчегът му е бил отворен, което, ако става въпрос за холера, е абсолютно забранено. Това хвърля подозрения и се появяват други версии за смъртта. Интересно ли ти? Да. На мен да, но ако се забавиш с панталона, ще е по-добре. Добре, ще казвам направо. Не са да правиш свободни съчинения за Чайковски. Не са съчинения, истина. Не сте ли го учили в хореографското? Искат да се чувстват като един от тях. Работата е твоите ценности да бъдат преведени на техния език. Пишете нещо от сорта на долу, оставка, мафия, буклуци. Проста работа. Окей. Демокрацията винаги имала своите ентусиасти. 12, 13, днес как ги има, утре ги няма. Не ги подценяваме. Сега започват новините. Гледайте ги и ще се убедите, че събитите са на наша страна. А ви вече и гледате. Заради Добринов престъж ще ни смачка. Ще се разграничим от насилието и въпросния активист. Той не е от нашите. Даже не го видяхме как изглежда. Ще го обясним на журналистите през групите ни в социалните мрежи, както и през нашите хора във форумите. Те ще извадят най-лошото за работата на Добринов в общината. Не. Това не е нашия стил. Не искам да използваме тролове. Тогава защо им плащаме по 10 стотинки на коментар? Ти ми кажи. Блогърите помагат на журналистите от Guardian съвсем безплатно. И то защо? Защото Guardian казват истината. Guardian не иска да влиза в парламент, нали? Малко ми писна да съм секретарка. И аз главен редактор. Мулов. Обещал си ми нещо. За репортерка трябва да завърши семестриално, поне. Добре. Има и трети съдружник, може пък той да ме оцени. Кой? Кристанов? Ще проверява SMS-ите по цял ден за запътайки. Мислиш ли? Мисля. Искаме да си наемем човек за изборите. С кого да говорим? Говорите с мен. Няма друг. И колко ще ни струва да направиш меле на други протести? Зависи какво искате. Колко човек? Ще има ли полиция? За боя пред общината, колко ти плати? Достатъчно да се свърша работа. А кой ти плати? Кой според вас, господин Мате, е платил на провокатора? Сан! Чай да видиш как ги правя с тия работи. Той те да отварям? Не, за теб. Ето. А каква е тая отварачка? Та бе намерих до водата. Кога? Когато намерих и момичето. На полицията не каза ли? Какво да им каза? За какво им е това? Какво ще прави? Имам към теб едно предложение. Да направим размяна. Ти ми даваш нещо полезно, а аз ти давам нещо още по-полезно. Виж. Плюс това. Ето ти. Мерси.